И за студио Мишо, най-доброто студио. Вие, Румен, имате ли за законна съпруга Ганка? Да. Отдаме тук е Имате ли? Да. чест хем слава, Сериозно? а ме възда Ганка, само имате ли за законен съпруг Румен? обичината татко наш. Отдаме тук е поч, чест хем слава, а ме възда сама реваста. Обичината татко наш, велико съм, чудеса изворчинто, на най-никой сартуте, на най-никой, и никой сартуте, велико съм, чудеса изворчинто, на най-никой сартуте, на най-никой, и никой сартуте. Отдаме тук е поч, чест хем слава, а ме възда сама реваста. Обичинато татко наш, отдаме тук е поч, чест хем слава, а ме възда сама реваста. Обичинато татко наш, велико съм, чудеса извършено, на най-никой сартуте, на най-никой, и никой сартуте, велико съм, чудеса извършено, на най-никой сартуте, на най-никой, и никой сартуте. На най-никой сартуте. Когато бях сам, ти ме намери. Когато бях сам, ти ме откри. Когато бях сам, ти ме намери. Когато бях сам, ти ме откри. Ти ми каза... Не, по принцип трябва да чуем, да. Към мен се обърнете.
Добре дошли, уважаеми свидетели Асен и Ана и гостите. Днес вие сте заявили желанието си да сключите граждански брак. За да бъде сключен бракът ви е необходимо да потвърдите устно пред мен като представител на местната власт на община Димитровград вашето съгласие. Вие, Румен, взимате ли за законна съпруга Ганка? Да. Ганка, Това е сериозно взимате ли? решение, не сте си добре. Да. Сега момента. Да. Сериозно? Ганка, взимате ли за законен съпруг Румен? Баба да пита, баба. Нещо мама каза добре. Свидетелите, вие убедени ли сте, Да. че те се познават добре и са тук по свое собствено желание? Да. Бабата? Да. Моля, разменете си пръстите. Ачум не, Румени Лилис, Ачунака, Румени. То са като просто вакури, задържи само ще снимят. Айде каркма, добре. Айде насам. Това е важен момент. Така. Айде назад, ще на дрега пак. Айде насам. Заповядайте да си подпишете брака. Ганка, заповядай. Искам пак да гледаш насам. Ето тук от страни на две. Айде насам. Браво. Ето Румен, заповядай. Номер едно. Румени насам. Румени. Обаче, Може да се върнете долу. Свидетелите заповядайте. Това също името долу не. Ани. Асен, заповядай. Това на всеки ли трябва да казвам? Химикала спря да пише. Химикали има колкото искаш. Химикала да е проблема. Жертвена, що да е такова? Съгласно закона и обичая, обявявам Румен Митков и Ганка Миткова за законни съпруг и съпруга. Честито на вас, бъдете тягни. Айде насам със свидетел. Може да се целуните като законни съпруг и съпруга. Ама питайте пак майка. Като ти кера съм действие. Чакай да видим хората да се чекат. Мамо, човек ти директор по. Не, по-повече. Кой мала вече може да снима?
Колкото толкова лъжи, толкова деца. Хайде, някаква орка. Ела ли? Чекай чанта. Всяка да чанта за пирса. Чанта ви. Дик папа, дик камера. Дик камера, папа. Браво! Ай, какво, как е скъл? Акшен. Ай, си. Аз знам, че Айва, седи. Ники, малко, че мама диката. Айде, аз ще да вас. Смъкна съм, да. Комун са? Айде. Случайно са старите реклама. Demek komşu kabul sınav kırdıdan şu. Atmaya sen bu korkudan para çalar değil mi? Ела става. Таймер е. Нама малко мада. Още когато чух, че трябва да дойдем, Бог ми даде слово за вас. Но малко по-късно, това лично за вас, мама. Даже може да си го запишете. Второто, което е, видях много глад във вас. И усетих колко ви обича Исус. И сега това, което искам да направим първо е да пуснете инструментал. Даваме ти почет и да се поклоним първо заедно с тази песен. Само малко да ми увеличите микрофона. Искам да го направим заедно. Господи, благодаря ти за привилегията да съм на това място. Благодаря ти, Господи, че ти си тук за всеки един. Ти си първо дошъл, Господи, преди всеки един тук и си помазал това място и твоите ангели са тук, Отче, в името на Исус. Нека да се изправим, искам да изпеем заедно тази песен от сърце, защото Бог иска да ви говори тази вечер. Вече имам слово за няколко сестри от тук, така че бъдете готови. Хайде! Чест и слава! Хайде всички, издигнем ръцете си. Издигаме ръце към теб, обичаме те, Татко. Отдаваме ти почит. Чест и слава! Хайде със сърцето му се поклони. Издигаме ръце към теб, обичаме те, Татко. Велик си ти, хайде всички! Чудеса извършваш ти, няма никой като теб, няма никой като теб. Всички! Велик си ти, чудеса извършваш ти, няма никой като теб. Няма никой като теб, Господи Исусе, за всичко, което искаш да направиш тази вечер, за всяко сърце, което искаш да докоснеш тук и да помажеш, Господи. О, халелуя! Даваме ти почит. Хайде с сърцето му се. Чест и слава! Издигаме ръце към теб, обичаме те. Хайде сега всички сила! Даваме ти
Ефесяни 5 глава, може да, 20 стих. Това е за брака. И като винаги благодарите за всичко на Бога и Отца в името на нашия Господ Исус Христос, като се подчинявате един на друг. Един на друг. В много случаи, когато стане семейен скандал между съпруг и съпруга, мъжът използва точно тези стихове. Но това е то, да, те са понадолу, но тук става ясно, че Бог иска всичко да бъде в единство и се казва да се подчиняваме един на друг. Веднъж, когато бяхме в началото на нашия брак и когато по принцип двама души трябва да си напаснат, има проблеми, по принцип от началото. Когато е Бог, обаче няма нещо неразрешено. Аз си казвам, Господи, защо, нали, в момента съм искрена към вас. Казвам си, Господи, защо в много бракове просто не се получава. Жената иска да командва, мъжът прекалява с властта, иска да манипулира, иска да доминира излишно. И казах, защо жените се борят против това, да бъдат покорни на мъжете. И той просто ми показа, че повечето от жените смятат, че когато жената трябва да се покори, едва ли не тя е прислужница, парцал, подметка. Дето ми каза тези думи. И казвам, всъщност не е така, дъщеря. Знаеш ли какво ми показа, сестра? Показва ми една пирамида. И казва, виж сега моите дъщери какво смятат. Ще са подметката. Но казва, реда, който аз съм дал, не е така. Не е за да се чувстват те подметка, да се чувстват те второ качество човек, а да бъдат защитени. И ми показа, че детето ето тук. Тогава нямахме дете, но така ми показа пирамидата. Показа, детето е тук. Жената е тук. Мъжът е тук. Аз съм отгоре. И жената не е най-долу, за да бъде подметка, а за да бъде най-защитена, защото тя е твърде ценна за мен. Тя е твърде нежна, целта ми не е да бъде тя унижена, но казвам, много хора прекрачват тези граници. Мъжете взимат тази власт и манипулират с това, което не е правилният ред. И всяка сестра, която примерно мъжа и не е на църква и Христос не е негова глава, наистина има проблем. Но има случаи, в които жена, която мъжа и не идва на църква, всичко може да се преобърне чрез нейното отношение и Словото го казва. Искам сега да се справиме и да се помолиме в името на Исус, защото в някои сестри от тук видях призив, видях какво иска Бог да направи с вас. Можем да пуснем тих инструментал, защита песен. Искам да освободя това, което Бог ми е дал към тези сестри. О, Господи Исусе, благодаря Ти в името на Исус за тези дарби, които искаш да освободиш тази вечер, за това слово към моите сестри, за призива, който ми показваш в името на Исус върху техния живот. Моля Те, Святи Дух, сега да вземеш контрол и да помажеш всичко, което се случва тук в името на Исус тази вечер. Сестра, още като те видях, когато бях там, видях пророческа дарба в теб. Не знам дали вече си открила, дали си на път да го направиш, но Бог иска да го направи, да те помаже тази вечер в името на Исус. Господи, благодаря Ти за това, което си ми дал, за всяка дарба, която има върху моя живот и моето служение. Нека да бъде Твоята воля върху нея, Господи, в името на Исус. И нека всеки пророчески призив, всяка пророческа дарба, Господи, да бъде освободена върху нея тази вечер в името на Исус. Господи, нека да бъде Твоята воля, Татко, предам я в ръката Ти в името на Исус. Здрав! Бог Ти казва, че Твоето семейство в Божията ръка. И че всичко е уредено. Не знам каква е ситуацията, какво има, но Бог казва, аз съм в контрол и държа семейството и всички нейни роднини в своята ръка и всеки, за който се молиш. Господи, в името на Исус, за това, което правиш тази вечер, виждам в Теб много хваление. Виждам в Теб много хваление. Не знам дали имаш тази дарба, не знам какво правиш, или Бог иска да те помаже, или те приготвя за нещо. Но в името на Исус, приеми го и приеми силата да го направиш, ако до сега си нямала. Предам я в Твоята ръка, Господи Исусе, в името на Исус. Благодаря Ти, Татко, за всеки един тук на това място. Нека да бъде Твоята воля, Господи, за всеки един. И нека Твоя дух да се движи мощно на това място, Татко, в името на Исус.
Амин. Благодаря ви. Татко, даваме ти цялата слава всичко това, което започна да правиш. Слава да бъде на Твоето име в името на Исуса. Кажи на някой до себе си, ти си на правилното място, на правилното време днес. Кажи на някой до себе си, ако имаш проблеми в брак, ти днес свършваш. Благодарим за Словото, благодарим за пророчествата. Това откровение не бях учил. Наистина жената, когато е отдолу детето по средата, мъжа над мъжа е Бог, защото Бог защитава жената. Най-много. Понеже когато падна жената, падна и Адам. Алелуя. Дявола не можа да събори Адам, ако не беше съборил жената. Но това друг път ще го говорим, защото толкова много има. Аз искам да го направя толкова кратко, за да може, защото ни трябва да пътуваме обратно вкъщи. Защото аз това го преживявам. Ние вече сме 8 години заедно и Бог непрестанно ни помага и ние не просто живеем заедно, но се наслаждаваме на това. Наслаждаваме се. Нека влезем малко към Словото, но преди това искам да кажа на всички младежи, които са от 13, 14, 15 години до 35-40 годишни, на 6 декември, може да намалиш малко микрофона и да махнеш ехото. На 6 декември ще правим конференция в Меречтери, в читалището на Меречтери. 6 декември ще дойдат, със сигурност ще дойдат много хора, защото ще каним много църкви, които познаваме и които вече някакси имаха общо заедно с църквата в Меречтери и правиха заедно евангелизации. И тези всички младежи ще дойдат, ще се свържем с младежките лидери и ще направим едно уникално нещо, което Бог ни води да го направим. Защото ние не го мислихме, не го планирахме, просто се поканахме и изведнъж младежкият ръководител на Меречтери, младежкият водител на Меречтери получава го в духа си, аз го виждам в видение, докато бяхме на различни места, седахме и се покланяхме на Господ. И после каза, брат, трябва да правим конференция младежка и аз казах, да, видях го, съгласен съм, само казваме дата и го почваме. Понеже първите младежки конференции в България, доколкото аз знам, пророци и Бог иска цялото поколение наше, младежите, да им направи от тези пророци. Не, които просто пророкуват за силата на Бог, но да носят силата на Бог. Не да пророкуват само за съживление, но да бъдат съживлението, което се движи на земята. И Бог иска да ни запознае с нашето поколение и това да се стартира в България. И със сигурност това ще излезе извън България. Понеже има пророчества, че съживлението в Европа ще тръгне от Южна Европа, когато погледнеш в картата на Европа, ние сме началото на Южна Европа. И ще тръгне от Южна Европа, което е България, нали, към Западна Европа, към Германия, на другаде, нали, Англия и така нататък. Така че Бог ще запали нещо огромно в младежките конференции, така че не пропускайте. Кажете на другите, които не са дошли тук днеска, кажете на квартала на младежите, че ще бъде много, много силно със сигурност. Но тук сме за брак. За първи път в моята рода, нали, след мене, да правят граждански брак и да го обявяват пред Господа в духовния свят. И Бог уважава и почита това нещо. Църковен? Не, духовен. Трябваше да направим и на вас едновременно, за Румен и на вас. Ама не ми казахте, аз мисля, че имате. Затова посланието ще бъде, но това, повярвайте ми, ако не си добре в семейството, не си добре в нищо. Нито в здраве, нито финансово, нито в служение. Всички преживяваме в браковете си, почти всички, защото моят пастор, не знам колко, 30 години в брак, не са имали, никога не са се карали с пасторка, с моята пасторка. Но ние идваме от друг сега и ние сме се закарали, но повечето време се обичаме, което е по-важно. Но днес ще говорим за това, как да си подобрим брака. По-добър брак. И това е възможно, защото бракът е като дърво, който расте и става по-красиво и по-красиво и по-красиво. Не трябва да бъде, колкото повече
остаряваме, свикнахме. Не. Тръпката трябва да се е там, любовта трябва да се е там, тя не умира. Тя расте. Защото Библията ни обещава, че ние, християнският ни живот ще бъде като слънцето на правдата, което изгрява все по-силно и все по-силно. Ние не трябва да ослабваме, нито в брак, нито в дух, нито в вяра, нито в общение с Бога, нито финансово, нито със здраве. Ние трябва да изгряваме повече и повече и повече. Някой да каже амин. Амин. Кажи на някой до себе си, гладен ли си? Римляни, 12 глава, 2 стих казва да обновяваме ума си. Какво означава това? Означава това да оставим старото, за да приемем новото. Обновяване означава нещо ново, да се вкара в главата ни. Да се инсталира в главата ни. Защото, както мислиме, такъв е животът ни. Както мислиме, такъв е животът ни. Ако в главата ти има ревност, в брака ти има проблем и караници. Ако в главата ти си казваш, аз мога да удрям, защото баща ми удари баща ми удари майка ми, чичи ми би леля ми пред мене и казваш, че това е традиция. Ако отвори жената устата си, един шамар и върши работата. Обаче според Библията не е така. Никой апостол, никой пророк, никой Божий слуга не е удрил жена си. Даже обратното. Но после ще го видим това. Така че, какво означава това? Трябва да спра да мисля, че имам право да бия жена си. Според Библията не трябва да бие жена си. Това е обновяване на ума. Обновяване на ума според Словото на Бог. Ние, християните, когато сме спасени, трябва да почваме да разберем какви са мислите на Бог. Защото Библията казва, молете се така, както на небето, така и на земята, нали? Да бъде твоята воля, както на небето, така и на земята. Но това означава, както са твоите мисли, както е твоето слово, както е твоята дума, на небето, така и да бъде за земята. Така да бъде за мен. Но знаеш ли коя е земята? Земята не е почвата, просто земята си ти. Амин. И казва да бъде както на небето, така и в мен. Ако Библията казва не прелюбодействай, означава, че аз нямам право да прелюбодействам. Няма значение какво желая. Има значение какво казва Библията. Окей? Нека влизаме нататък. Битие 2 глава 18 казва така: и Господ Бог каза, не е добре, т.е. в скоби, не е полезно за човека да бъде сам. Ще му създам помощник, скоби, някой, който да го уравновесява. Уравновесява. Двойник, който е подходящ, допълващ него. Двойник, т.е. близнак искам да направя. Затова Адам, когато видя жена си, не каза, това е друг следващо животно, ще го нарека. Приличаше на него. Той каза, прилича на моята кост. Прилича на моето тяло. Това ще е жена ми. Със сигурност това е жена ми. Тя прилича на мен. Ще направя помощник, който да го уравновесява. Тоест, понякога ние мъжете, като харесаме някаква кола, готови сме да даваме последни пари. Аз не съм до тея, но по принцип. Готови сме да даваме последни пари. Много хубава е колата. И жена ти казва, ало, спри се, бе. Пари за децата трябва да останат. Спри се, имаме ремонт да правим. И те балансира спокойно, нали? Понякога и почваме, ще ги изкараме. Няма да се. Така че тя не е просто предмет до теб. Тя е жива душа. Като теб, който ти е пратен от Бог за помощник. Чуйте сега, бракът е договор между двама души, които се обичат, но всеки договор има задължение за изпълняване, за да има прогрес. Понеже бракът е институция, която Бог създал на първо място на земята. Бракът е работа. Ако не работиш върху брака ти, Библията казва, мъдрата жена изгражда дома си. Работа е това. Градиш, строиш. И както го построиш, така го имаш. Никой не ти е виновен.
Как си го направиш, така си го имаш. Още от основата, още от началото. Някои хора изневеряват точно преди подписване на гражданския брак. Имам такъв случай. Казах му, кажи на жената да знае. Ама брат ще ме остави. Нека да има решението. Нека да има изборът. Дали иска да живее с теб. Защото след време това ще влияе. Ще вреди. Сега не са сами изобщо. Минаха няколко години и се разреши. Защото не можеш да градиш нещо силно върху пясък. Не можеш да градиш истински брак върху лъжи. Не може. По-добре кажи, ако те иска и те иска. Ако не те иска, гледай си работата. Ти си виновен. Това е. Но по-нататък ще го разбера. Така че бракът е договор между двама, които си казват, ще работим двамата. Помощник не ти трябва, ако нямаш работа. Адам имаше работа и с това Бог му каза, помощник ще му даде. Така че ще работиме двамата. И влизам по-нататък вече към пословото. Как да се подобря брака, но нека да прочетем няколко стихчета. Ефесяни 5:21 казва, служете си един на друг. Жена ми го каза, покорете си един на друг, но този превод казва, служете си един на друг. Така че не е само жената, която служи, но и мъжа служи в този брак. Така, мъжа служи на жената, жената служи на мъжа. И двамата. Мъжът докарва продуктите, жената ги изготвя. Мъжът отива на работа, жената глади вкъщи. Знам, че тук е малко за махалата, всички жени работят. Но моята жена една година по-късно спря да работи. Бог ги каза, аз го знаех и аз се съгласих, макар че двата края едва ги свързвахме. Но след като бяхме водени от Бог тя да спре работа, Бог почна на мен да благославя мен. О, да. Почна финансово да процъфтяваме, понеже се покоряхме на Бог. Както да е, може да не е с вас така. Така че, ако мъжа ви трябва му помощ, хубаво да работите, но зависи от мъжа вече. Служете си един на друг, за да покажете, че уважавате Христос като ваш Господар. Чувате ли ме? Чуйте ме, ако не ви спечеля не със Словото, по-добре да не ви спечеля изобщо. Служите си един на друг, за да покажете, че уважавате Христос като ваш Господар. Когато аз служа на жена ми, това е друг превод, и тя служи на мен, показва почет към него. Но когато аз обвинявам жена ми, когато, никога не съм го направил, слава Богу, когато, не дай Боже, ударя жена ми, аз показвам, че не го уважавам него. Чувате ли ме? Когато жена ми казва ми нещо грозно, показва, че тя не го уважава. Когато ние сме примерни в брак, ние служим на Бог. Амин? О, ес! Тази вечер ще хванат някакви демони и прегради. Знаете ли защо в брака ти е така, както е? Защото в мислите ти е така, както си е. Ако и знаеш по-добре, ще правиш по-добре. Ако знаеш по-добре, ще правиш по-добре. Притчи 18:22 казва, който е намерил добра жена, е намерил добро и е получил благоволението от Господа. Имам няколко неща само да кажа за това. Не всяка жена е добра жена. Или да казва, ако си намерил добра жена, който е намерил добра жена. С други думи, има и недобри жени. Тя може да изглежда много добре, ама да е много зле. И като влезеш вкъщи, само тогава мога да разбереш колко е зле. Защото пред хората всички сме напрофумирани, накремирани, държим се миличко, като котки. А в къщи няма. Халелуя! Затова, когато намериш добра жена, купчи се за нея или мисли за друга. Защото другата може да е много по-зле. Халелуя! Не всяко момиче е жена. Има момичета на 40 години. Не иска да поемат отговорност вкъщи, не иска да гледа деца. Вчера говорих с един. Кога карах там? Казах, говори с една, не иска деца. Излезах на среща с нея, вика, не иска деца. Викам, колко годишната? 15-20 годишна ли? Вика, не, 30. Викам, как така не иска деца? Викам, тя ще умре с котка. Тя вика, да, има една котка.
момичета си остават момичета. Годините отговарят на жена, но зрелостта отговаря на момиче. Мозък озря, ума не порасна. Трябва някой да записва, направила си. Ама тук ме записват вече. Не всяка жена е съпруга. Още един проблем. Тя е зряла, тя си върши работата, тя си гледа живота, но не иска да шета вкъщи, не иска да гледа мъжа си. Мъжа за нея е букук. Такава жена не е за женеш. Най-вече най-големия пастор, който ни проповядва, казва така: ако жената не може да готви, момичето не може да готви, не се жени за нея. Ма слава Богу, не бях воден от това. Жената се мъчи по време на процеса. Ядяхме яйца с кори отначало. Ама сега вече ядем без кори. Така и за мъжа. Чуйте малко за мъжа. Не всяко момче е мъж. Чакайте да го кажа по-точно. Не всяко момче с мъжки пол е мъж. Да. Не всяко момче е мъж. И не всеки мъж е съпруг. И чуй ме, и абсолютно не всеки възрастен човек е пораснал. Чуваш ли ме? Има възрастни хора, които се бъркат в семейства и развалят семейства. Това не е пораснал този човек. Порасният човек, зрелият човек съединява хора, не разделя хора. Окей? Разбрахме това, нали? Не всеки жълт банан е озрял отвътре. Аз съм ял точно днеска. Гледаш го отвънка, жълт, вече си мислиш, че е голяма работа. За ядене става, ядеш, сега ядеш трева. Отвътре не е озрял. Отвънка вече бели коси има. Но вътре нищо не е пораснало. Така че не се фокусирате върху годините на някой. И да казват, той ще ми даде добър съвет. Аз съм чувал хора и пастори да казват на мъжа и жената да се разделят. И питат мене и аз казах, не, няма да се разделяте. Ама за кратко, не е за кратко, няма. Ако се карате, бийте се, бъдете заедно. Защото ще мине. После ще ви кажа къде го пише и ще видите, че това не е добро. Добре, няколко принципа за по-добър брак. Нека го видим. Първото е посветете се на първо на място на Бог и на Неговото царство. Първо място на Бог и на Неговото царство. Чуй ме! Ако искаш бракът ти да бъде добър, целувката с мъжа и жената да бъдат сладки след 10 години брак, остани с Бог. Чуваш ли ме? Когато си с Бог, целувката с мъжа и жената не ти омръзва. Не е размене на слюни. Нали? Някои стари хора вече не се целуват с мъжа си и жена си. Но когато Бог е на брака ти, всичко става по-добро. Защото райската градина е там, където е Бог. Няма ли го Бог, райската градина се превръща в ад. Матей 6:33. Ще ви помоля много да не ходите, сядате мирно и слушайте. Матей 6:33. Но първо и най-важно е да търсите, целите се към, стремите се към Неговото царство и Неговата правда. Ние не чакаме да се случат нещата. Ние ги имаме за цел и ги преследваме. Ако не ги преследваш, нищо няма да стане. Неговото царство и Неговата правда, което означава Неговият начин на действие. Когато търсиш Неговото царство, търсиш както Той го иска. Когато искаш да ставаш християнин, ставаш християнин както Той не иска да ставаш, а не както ти си го измислиш. От време на време ще кълна, Бог ще ми прости. От време на време ще спия с някой, Бог ще ми прости. От време на време ще гледам порнография, някой и Бог ще ми прости. Бог ще прости, но ще работи върху теб да те спре. Неговия начин. Неговия начин. Алелуя. Неговия начин на действие и справедливост, отношение и характер на Бог. И всичко това ще ви се прави. Бог е главата на семейството. Бог е главата на семейството. 1 Коринтияни
11.3 казва, но искам да знаете, че главата на всеки мъж е Христос. А главата на жената е мъжът. А главата на Христос е Бог. Говорим за Йехова. Читаме сега, мога да кажа нещо много трудно, много тежко за мъжете. Бог много ме учи чрез бракът ми. И още ме учи чрез бракът ми. Един път съм се оплаках, казах, Господи, тази жена мен не ме слуша. Какво да правим? Той знаеш какво ми каза? И моята не ме слуша. И ме успокои. Казвам, не съм само в проблема. Но той е този, който закровява след това. Това ще ви го дам друг път. Каза ми, аз ще променя, когато трябва. Сега те уча. Не, че тя не ме слуша, по принцип много ме слуша. Но има моменти, когато протестира с мен. Както нормално свободна воля има всеки, нали? Но Бог учи мен на нещо. Чрез това. Но чудеме! Нито един мъж! Говорим за християните, нали? Не говорим за нехристияните, защото Библията казва, ако този невярващ човек иска да стои с тебе, нека да стои. Не е проблем. Просто да не те отделя от Бог. Но говорим сега за всички вярващи мъже. Библията казва, че Христос е главата на мъжа. И тогава, след това, мъжът е главата на жената. С други думи, ако главата Исус Христос не е главата на мъжа, тогава мъжа не е квалифициран да бъде главата на жената. Не е квалифициран да бъде главата на жената. Не е квалифициран да командва вкъщи. Защото него командва отгоре, а той не иска да слуша. Тогава си дисквалифициран, твоята жена да те слуша. И затова понякога не те слуша. Бог я спира да се покорява. По някакъв начин. За да знаеш как той се чувства, когато той ти каже нещо и ти го направиш. Той ти казва направи това, имам работа. И чуеш при жена си казва направи това, чакай да свърши първата работа. Пак ли не ми се покоряваш? Но когато ти се покоряваш на Бог, тогава си квалифициран да бъдеш глава на жена. Ако не се покоряваш на Бог, не си квалифициран. Окей? Да знаеш. И по принцип жените не са длъжни да слушат всичко в мъжете. Библията казва, покорявайте се на родителите си, нали? Нали така? Ами родителя, ако каже излъжи, тогава ставаме против Бог. Ами ако родителя каже открадни, защото не ми се случи. Баща ми жив и здрав, ама не ми се случи. Той не чува сега, да се помня, че това. И аз съм сега заставам между Бог, баща ми и аз. Какво правим? Покоряваме се на Бога. Защото Бог казва да се покоряваме на властите. Но когато се случи на Йоан и Петър, когато ги биха, ги хвърлиха и ги заплашиха да не проповядва в това име, те тогава кой им казаха? Не са цитирали стиха, ами покорявайте се на властите и ще се покориме. Казаха, на кого да се покорим на първо? На вас или на Бога? Окей. Мъже, имате проблеми, вече не се покорявате на Бога. Жените не са длъжни, никой не е длъжен. Даже детето ти не е длъжно да ти се покорява, ако ти го караш да краде. Ако ти го караш да лъже, откраднават от комшиката чеглите и казваш на детето не казвай. Ако те питат, кажи не си видял нищо. Ама детето ще издаде и има пълното право. Аз издавам. Мен като ми кажа някаква тайна, издавам. Ако ме пита полицията кой продава наркотици, аз не мога да кажа не знам, ако знам. Его, той врачен, он е съсед. Направете се. Всички затвора. Затова моля за Бог да не ми прати полицайите при мен. Или аз да не знам кой. Затова пред мен се правят на святи. Всички. Като ме видят, чак християнски песен пускат. Халелуя! Второ нещо, което трябва да направим. Първото е поставете Бог на първо място в бракът си. Второто е служете заедно. Доколкото възможно не говоря за тези, които нямат мъже вярващи, но служете заедно, имате заедно. Дори ако не си вярваш, ако използваш този принцип, да правите, например, да кажем, да работите в една и съща фирма. Не е добре жената да работи в Kaufland,
мъжа да работи в Kaufland, а жената на пицарията. Това не е безопасно. Просто не е предпочитано, нали, не е за предпочитание. Не казвам, че сега се развали бракът, защото така се случва, нали, това в момента се случва в живота ти, но не е безопасно просто. Много по-безопасно, когато работите на едно и също място. Затова, че служете заедно, както в момента правя с жена ми. По принцип, по-често не идва с мен, понеже вече имаме дете и не всеки път има кой да го гледа. И служете заедно, защо? Служението не е по-важно от брака. Чуйте ме, това е много важно. Но брака е създаден за служението в Божието царство. Той, когато му създаде жена, не му създава само защото е сам. Но каза помощник. Защо му е помощник, ако не служи, ако няма работа? На него не му трябва, аз на много пъти казвам на жена, на мен не ми трябва жена да спа с някой. На мен ми трябва жена, с която да служи. Иначе за какво да живея на тази земя? Ако не служи, вземи ме Господи. Затова жена ми много добре знае, че не може да ме спре за служение. Ако се опита, това не е проблем. Оставям го между ръцете на Бога, се прави с нея. Аз трябва да служа. Халелуя! Служете заедно, защото Битие 1.28 казва и Бог ги благослови, като им даде определена власт и им каза: плодете се размножавайте, напълнете земята и покорете я. И така нататък. Владение над рибите, всичко това е служение. Земята е създадена, за да може Бог да се разшири Царството небесно, да го разшири на земя да го направи. И още повече. И Бог каза на двамата: работете за това. Работете за това. Така че заедно служете. Повярвай ми, в повечето случаи, в многото случаи, 99% от случаите, Бог няма ти да даде жена, която няма да служи с теб. Ако Бог ти посочва жена за теб, това означава, че има определена служба заедно с нея. Затова не може да се жени за всяква. Защото някой е призвана за маникюри, друга е призвана за пасторка, някой е призвана за бизнесмайка, друга е призвана за евангелизаторка. Сега моя пастор с моята пасторка едно. Навсякъде заедно. Служат заедно. Сега дадеш на микрофона на пасторката, също като пастора. Но това няма време, по-ще говорим за това нещо. Защото когато се жените, ви се жените двама различни души. С две различни менталитета. Но после ще говорим за това. Намерете начин да служите заедно. Амос 3.3 казва: ще ходи ли двама заедно, ако не се съгласяват? Взаимната работа в екип носи разбиране в брака. Имате обща тема, ако имате обща цел. Някой не ме чу. Имате обща тема, защото имате обща цел. Сега, ако по принцип жените и мъжете трябва да се интересуват един от друг, но много по-лесно е, когато правите едно и също двамата. Тогава имате език за какво да говорите. Имате причина за какво да говорите. Но, например, сега жената е маникюристка, мъжът е механик. Има сервиз за коли. Мъжът не разбира от маникюри, ама мъжът разбира от механика, ама жената не разбира от механика. И сега той иска да каже: о, колата, изтече маслото от казанчето, помпата на колата така изглежда. Тя нищо няма да го разбере. Защото тя е маникюристка. И няма да бъде интересно да го слуша даже. Но би трябвало, ако мъжът е механик, а ти си маникюристка или обратното, или каквото и да е било друго, би трябвало да се интересуваш от това какво прави мъжът ти. За да имате един разговор. Защото и на него няма да е интересно, да разговаря с теб, ако те види, че не го разбираш. Ако попадне на жена в работата, която разбира от това, което той прави, ще има бъде интересно разговора, а това е вече опасно. Нека малко да прескоча, защото много дълго става нещо. Това е... Друго няма да ви дам за сега. По-нататък. Не изневерявай никога. Ако изневериш, Библията освобождава партньора ти от брака. Той може да се ожени. Зависи кой е изневерил. А пък ако теб те вземе някой, защото си изневерил, и ти отиваш, Библията те води още при младец. Жена ти, която не е изневерила, има правото да се
омъжва и Библията не я води прелюбодейка. Но ти ако прелюбодействаш или спиш с някаква жена и отиваш и се разделяш с жена си и отиваш да се жениш, Библията води прелюбодейца. Толкова е строго. Толкова е строго. Толкова е строго. Ама за слава Богу имаме проповедници, които казват има благодат за тази работа и ви изчистват. Как проповед? Пръскат и водата и готов си. Но според Библията принципите на брака, повярвай ми, затова даже по-надолу от тези стихове Матей 5:32, даже като чуха апостолите за принципите на брака, знаеш какво казаха на Исус? По-добре да не се жени никой. Толкова е трудно да се разведеш, че по-добре да не се жениш. Защото направиш ли грешката, чуй ме. Да го пише Матей 5:32, няма да ви го чета, за да може малко да съм по-кратък. Прочетах ви доста стихове вече. Чуй ме сега. Понеже не винаги бях вярващ, бях и невярващ. Нали, не бях се покорявал на Бога. Имах гаджета, момичета, нали? Както всеки един младеж, почти всеки един младеж. Чичи ми знаеш, нямаше много гаджета. Първата изневяра е като впускане по празалката. Ти удриш с перачките, но вече не мога да спреш. Ти искаш да спреш, но надолу ще е много високо. Затова нито една не трябва да е там. Компромис никакъв. Бог, знаеш какво ми каза един ден? Както не правиш с алкохола компромис. Освен ако ми даде някоя господна вечеря с спиртно вино. По принцип ние в Чехия го взимахме с вино, което няма никакъв алкохол вътре. Ама абсолютно никакъв. Понеже родата ми е зависима на алкохол, много лесно мога да стана аз зависим, защото това е дух върху родата. Ако родата или бащата, дядовците сменяха много жени, това е същия дух, който ще преследва. И това ми каза, както не правиш компромис с алкохола, така не дай да правиш компромис с жени. Не дай да правиш компромис с жени. Големи мъже паднаха заради жена. Чуй ме по-страшното. Ангели паднаха заради жена. Айде разбирам мъжите, ама ангели паднаха заради жени. Според Библията. Толкова са силни жените. Но това е като ревът, не да вярваш много. Една са пугаме, бе! И аз съм съжалявам вече, трябва да оправдаем. Накрая разбрах, тя е виновната. Отвинява мъжа, ама той е виновен. Накрая разбрахме, че тя е виновната. Ай, Мари, вярваме на жена. Аз вярвам на моята жена. Аз вярвам, но не на всяка жена. Аз вярвам само на моята. На другите проверявам. Проверявам, защото видях пред очите си някакви работи, които буквално щях да рева с нея. И накрая излезе, че тя е виновна. Представяш се? Уникално се. Бог да ги благославя. А пък без тях не може. Ако не бяха те, нямаш да може да се умножава, бе. Помни това. Прелюбодейството е като празалка, в която се впускаш и не можеш да спреш. Халелуя! Четвърто, не се отделяте за дълго време един от друг. Библията го казва. Не се отделяте от дълго време един от друг. Първо Коринтияни 7 глава 5 стих. Не се лишавайте един от друг от съпружески сношения, освен ако бъде по съгласие за малко време. За малко време. Физически не бъдете далеч един от друг. Не бъдете далеч, освен при съгласие, ама за малко време. Със сигурност познавате някой, който вече с друга жена, само защото замина в друга държава без жена си. Нали? Познавате, комшията вече ви излиза на... Вече виждате видения. Ето комшията говори. Жени, които сте с мъжете си, как кажат, май трябва да ходим в друга държава, купуваш два билета, един за теб, един за мен. Това е точка. Ама децата, ще оправя децата. Майката ще гледа, ако не си тук, заедно страдаме, заедно умираме. Алелуя. Не се лъжете, мъже е много стабилен, никога не ме е изневирил. Като отиде
другата държава е друго. Нека бъдем искрени малко, нали? Пето! Бъдете искрени един към друг! Бъдете искрени един към друг! Съди 13.6. Чуйте ме! Майката на Самсон се срещала с един Божий човек и каза така. Знаеш какво е направила тя? Отиди при мъжа си, жената, и каза, един Божий човек ми говорил. Среща се с него. Не крие, че разговарял с мъж. Тя искрено отиде и каза на мъжа си, даш каза, ела да отидем да го видим. Чувате ли ме? Това са едни малки неща, които развалят бракове, ако не ги практикуваш. Жена, днес съм разговорила на жена, така ми казва. Мъж, в метрото някъде, или по пътя, в таксито, той така ми каза. Веднага, не след 2 години. Да ми кажеш, в колата в таксито бяха, ама той, нали знаеш, той е комчета, той таксиметър. Не. Много бракове се развратиха, а някои се разпаднаха. Точно заради такива работи. Така че бъди искрен. С кого си разговорил днес? Не да те питаш мъжа или жената, а го кажи ти предварително. Така създаваш доверие. Така създаваш здрав брак. Амин? Шесто, което е последно. Играйте си един с друг. Правете си подаръци без причини. Слушайте какво казва Библията. Битие 26.8. А след като беше преседял там дълго време, филистинският цар Авимелех, като погледна от прозореца, слушайте внимателно, видя, че Исаак се смееше, играйки с жена си Ревека. Играйки с жена си Ревека. Ти не си боса в къщи. Не е нужно постоянно да дигаш стрес. Играйте си един с друг. Хапете се. Библията не ти дава да се удръж, ама може да се хапете. Гадаличкайте се. Пийте се на майтап. При да стане истина. Добре на майтап. Ударна жена си, никога майтапех се. Но Библията казва Исаак имал много добър брак. Ето ключа му. Играеш с жена си. Играеш с жена си. Да, може да играеш волейбол, може да играеш игри на машинките. На машинките, на PlayStation. Хора обичат PlayStation, тук. Следващото поколение. Аз с жена ми играехме такова, ама не знам как се казва. Тенис, нали такова. Не, някакво там. Джаги да играехме, бихме други хора. Двамата с нея ги разкатахме. Много си слаб. Така че играй си с жена си. Прави подаръци без да има рожден ден. Без да има рожден ден. Защо ми купи? Просто искам така. Или обратно, правете на мъжете си подаръци, защото мъжът пък най-трудно получава подарък. Както казват, нали, в интернет много вече е известно, мъжът получава цветя само като умре. Смешно е, май, тъжно едновременно. Докарват му цветя само като умре. Сещам се за една жена, отидохме да погребе и наш познат човек на Иско бащата. Сложи, нали, наши традиции до родата погребваш човека. И той е бетониран, да ни за бетон. Сложи жената цигарата, ама той вятър духа, той не сме на високо. И цигарата отиде за набързо. Вика, мале, умря, вика за цигара. То, да ме умрява. Всички вярват с някакво някакъв. Не те се сметим на гробищата, трябва да се реве там, нали? Играй си с жена си. Играй си с мъжа си. Ако много си играе по телефона, твоята вина е. Не си играеш ти с този човек. Играй си. Със сигурност знаеш какво му харесва и какво й харесва. Библията казва да не сте отделени дълго от братви отношения. Един от най-големите проблеми, мъжът не иска да спи с жената. Или жената не иска да спи с мъжа. И после се чуеш, защо гледа други жени. Хормоните му станаха много.
така знам. В много случаи мъжете изневеряват, защото вкъщи не са задоволени. Жените изневеряват, защото жените не са задоволени вкъщи. Говоря реални неща сега. Или искаш да говоря за кръста на Христос. Ама бракът ти няма да стане нищо от него после. После ще ревеш, кръста не ти помага, що? Не си вършиш брачната работа. Погрежи се за мъжа си според Библията. Знаеш ли Библията говори за това нещо? Ама ние в църквата не говорим за това нещо. И после, защо има разводи в църквата? Защо има изневерие в църквата? Знаете ли в църквите какви развратни неща се случват? Жената се е изморена, а пък ако мъжа не иска, вече е голям проблем. Това е... Аз не вярвам, че мъж да не искаш да спи с жена. Голям проблем. Някой друг го изморил. Проверяй го. Сега като си отидеш къщи, проверяй го. Ама ти си виноват. Говоря за светски хора. Ама и той за християните. Същото си. Говорим за брак, хора. Искам да имаш добър брак. Като жената каже, трябваш ми, бъди available. Айде, ще направим това available. Бъди достъпен. Като каже мъжа, трябваш ми, бъди достъпен, ама боли ми главата, боли ми това. Не. Библията казва, не дей да се отделяш. Не дей да отказваш на мъжа си. Даже Библията казва, че ти не властваш на тялото си. Мъжът ти властва на тялото ти. И другия си казва, жената властва на тялото на мъжа. Когато на мъжа трябва нещо, жената трябва да знае. И жената, когато ти трябва нещо, жената трябва да знае. Тук няма малки деца. Те малки деца не знаят какво говорим в момента. Те български не знаят. Няма проблем. В момента вие вкъщи вече имате проблем точно заради това нещо. Някои от вас вече имат проблем точно заради това нещо. И си мислиш, дяволът атакува. Не, ти атакуваш бракът си. Отиди си свърши работата, след като отидеш и видиш дявола го няма. Напусна мъжът ти. Чуй ме, ако браковете в църквата не са силни, църквата е слаба. Ама не говори на езици, много чудеса се случват. И какво като? Браковете се разпадат, децата се разпадат. Когато се разпада децата, държавата се разпада. За това сме на това да реже като държава. И в църквата не говорим за това. В църквата ние говорим за благодата, която оправдава принуденство. Не, говорим за цялата църква в България. Някои хора един път, помниш ли, Митко, когато бяхме пълно с младежи, ние ходихме просто, Митко Огнян беше там, Мустата беше, 4-5 човека бяхме. Ходим се и някой от тях каза, айде евангелизираме в квартала. И аз казах, добре, и те ме питат сега, как? И аз казах, Господ знае, защото не знаех какво да кажа. И мислех през цялото време, какво да кажа, какво направим сега? Както да събраха за около от 4-5 младежи, около 40 човека, 30-40 човека се събраха. Ревът в Божието присъствие, без да сме се молили. И говорихме за точно такива неща. Защото в квартала имаше разврат. И със сигурност още има. Хората на другия ден, младежи напълниха църквата. Напълниха църквата. Покайващи се. И аз ревах вкъщи и казах, Господи, аз като се тръгна, какво ще стане с тях? И стана с тях. Защото в църквата не може да се кризим с такива хора. Ние ги учиме как, не прави грях, не праводействай. Ама къде ли е проблема какъв е? Ако на мен ме осъждаха постоянно за грях в църквата, в който бях, а не да ми кажат как да го спра и да ме подкрепят в това, а не да ме осъждат, ти грешиш, ти Господ на вечерта, аз седи да не си мъж. Така не ми говориха хората. И аз за това пораснах. Повярвам, няма да се напрезека бях. Но имаше, слава Богу, хора, които не ме съждаха. Носеха ме докато бях слаб. Носеха ме. И затова ви говоря тези неща, защото сега ще ти говоря за хубавите набожни неща. Защото всичко е библейско. Това, което ви каза, също е библейско. Но не чувам да говоря за тези неща и хората имат проблеми в браковете си. А толкова е лесно да премахнеш някакви демони.
Например, мъжа и жената вкъщи. Как се премахва мамона? Дай пари, мамона се тръгва. Не ли така, жени? Някой не ме чуха. И мъжете им ги няма и са скромни. Ама като отидат вкъщи, какво прави? Пастора каза! Да не ме отвиняваш, ще искам все пари. Като ми дадеш пари и казват дявола в тебе, мамона е в тебе. Не е вярно. Дай ми пари, мамона се тръгва. Аз го говоря. И пастор ми казва, мамона от жената мога да го гониш, само като ти дадеш пари. По друг начин не излиза. Гони го ще дявола, няма ли пари? Проблемът там, седи си. Халелуя. Самия Соломон, най-богатият човек каза, за всичките проблеми парита е решението. Най-богатият. Това има много жени. Може да ги поддържа човек. Финансово. Нито една не е работил. Ти пращаш жена си на работа, чакай да говоря малко на мъжете. Там я уморява, прибира се вкъщи, там я уморяваш и после жена. Трябваш. Жена, кога ще вземи заплата, имам идея. Взимай парите. Пастор, ми знаеш какво казва на такива мъже? Сложете си полички. Моят пастор така казва. Сложете си полички, ядете ли заплата на жените си? Сложете си полички, вие не сте мъже. Така им казва. Говорим за 60 годишен мъж. Сега създавам проблеми, ама Бог да ви прости. Аз казвам какво пастор ми казва. Така че мъже, стягайте се. Стягайте се. Когато ние взимаме отговорност, Бог почне да благославя много повече. Евреите не учат по този начин. Ако жената постоянно е на работа по работа, на работа командват, вкъщи командват, децата я тормозят и накрая искаш да имаш перфектната жена. Тя стява дявол вкъщи. Гониш го и гледаш, че не излиза от къщи. Но ако отделиш от стреса, тя става ангел. Отделиш я, вкараш я Божието присъствие, тя става ангел. Възрастни, че оживяха братята, вече им трябва да проблем. Халелуя! Сега се обръщаме към вас. След малко почваме да вземаме Господна вечеря. Това ще бъде като печат върху гражданския ми брак. Кой може да вземе Господна вечеря? Всеки, който приема Исус Христос за личен Господ и Спасител. Така че ще ви кажа също. Не се изневерявайте. Казвайте си истината. Защото върху лъжи градиш ли? Паза. Дори да е лошо. Дай избор да реши сега. Защото ако разбере след една година, директно те напуска. Няма да мисли. Ти ми, стига си го направил, ми си го крила една година. Още по-голям проблем, увеличаваш го. Поне когато от началото намаляваш един път, нали, от 100% на 50%. По-ефтино го продаваш. Проблема. Ама увеличили се. Тежко. Служете заедно. Чуйме, Бог събира хора, за да служат за Него. Искаш ли като отидеш в рая, той да е в ада? Или само когато си спокоен? Като се нервиш. Руме, как ще ти бъде, ако ти си в рая, а че е в ада? Сега като си спокоен, нали? Тук си пред свята Господна вечеря, ли майко каза? Халелуя. От днес нататък, поради това, че запечатвате го пред Бога, това означава, знаеш какво означава? Господи, намеси се, бъди центъра. Бъди основата и бъди покривът на моето семейство. Тогава Той ще може да ви помогне. Вие отваряте врата на... Бог иска да помага на всеки, но не всеки му отваря вратата, да влезе да помогне. Вие с този акт, който правите, отваряте вратата на Бог за бракът ви. Вие отворите за спасението ви, но трябва да отворите за бракът ви, който сега правите. Тялото Христово и кръвта Христова е самия Христос. Но друг път ще го говорим за това. Аз мисля, че говорих доста време за бракът. Сега въпитам насъкратено Румен Митков. Сашев Митков, ама Румен Митков, защото не знам.
Гана Танкова Миткова. От днес нататък не мислете за разводи. Защото го запечатвате много силно. И ако имате проблеми, винаги може да звъните, може да ме потърсите, може да се молите. Понякога съвета не помага, молитвата помага. Защото блокиране ума ти, съвети не искам. Демони блокираха ума. И една молитва премахва демони и бракът се възстановява обратно. И е много по-лесно, когато имаш хора, които да те съветват и да се молят. Много по-лесно. Понякога сам като споменавам за моите пастори, ще звънна, ще каже, демоните напускат. Без да им звъннеш. Халелуя. Така че вие сте си казали да от няколко дена вече. Нека направят Господната вечер да излева в чаша. Къде е? Долу. Некой да ми помогне. Да, отворена да вземи. След малко ще се изправим да се молиме. Нека се изправим да се молиме. Пуснете хваление. Ние освещаваме бракът ви пред Господа в името на Отца, Сина и Святия Дух. Нека се изправите. Нека се изправите. Представяме бракът ви пред трона на Бог в името на Исус Христос. И декларираме на духовния свят тези, които Бог е събрал, никой да не разделя. Троното въже трудно може да се скъса. Вие сте двама, третия е Бог. Няма да се скъса бракът ви в името на Исус. Подписахте брак, няма да подписвате развод в името на Исус Христос. Библията казва, че това е Неговото тяло. Според Библията и Неговите кости не бяха счупени. В името на Исус, като вземете сега Господна вечеря, Неговото тяло, както Неговите кости не бяха счупени, няма да има сила, която да счупва вашият брак. В името на Исус Христос от Назарет. Както се моля за тях, така се моля за всички останали бракове тук. Какво декларирам за вас? Както казва Библията, каквото казвам на един, казвам го на всички. В името на Исус Христос, както Неговите кости не бяха счупени, бракове няма да бъдат счупени в името на Исус Христос. Както Христос е едно с църквата и с Бога, че силата на Господната вечеря, която влиза в вас, вие ставате едно в Бога в името на Исус. Вие двамата ставате едно в Бога в името на Исус. Всякакъв вид благословение, който Бог определил за браковете, за да работят добре, декларирам да дойде върху вас в името на Исус. Всякакъв ресурси, хора, приятели в името на Исус, от които ще се нуждаете в бракът си, да дойдат в името на Исус. В името на Исус декларирам, нито едно оръжие скорено против брака ви няма да успее и нито един език, който се повдига против вас, ще бъде всеки такъв език осъден в името на Исус. В името на Исус. Ето декларирам в духовния свят в името на Исус. Който проклина бракът ви, проклет ще бъде, както го казва Библията. Който благославя бракът ви, благословен ще бъде в името на Исус. Който говори за раздяла, ще се разделя. Който говори също вас, за раздяла ще се разделя. О, Джизус. В името на Исус моля за всеки един брак тук. Който благославя бракът ти, ще бъде благословен. Който прави чародейства и магии срещу брака ти, ще бъде проклет. Това е обещанието на Авраам и на неговите деца. Който те благославя, благословен ще бъдеш. Благословен ще бъде. Който те проклина, проклет ще бъде. Ти си опасен за този свят. Вашият брак е опасен за дявола. Днеска вие стоите пред родата ни и стоите пред Бога и пред квартала, като пример.
И Бог ще излее нови благословения. Може да вземете Господна вечеря в името на Отца, Сина и Святия Дух. Ти дай на нея, а тя на теб да ти дава. Окей? Халелуя! Вземете се един, по едно. Вземете и чашата. Нали знаеш какво е? Както по нормалния хода. Първо хляба. Не така. Нека да го пляскаме в името на Исус. Алелуя. Първо правя, много ви са в църква, затова не ги съдете, че така е весело. А и по принцип в Библията казва радостта, в присъствие на Бог е пълнота от радост, а радостта е нашата сила. Така че, от днес нататък, вие сте запечатани и представени пред Бог. Бог ще бъде вашия щит. И винаги, когато имате някакъв проблем, първо се обръщате към Бог. И тогава към помощ от хора. Чуйте ме! Обградете се с добри съветници. Защото не всеки е добър съветник. Соломон умря, сина му стана цар. Съветниците на Соломон съветваха сина му. Той не искаше да ги слуша. Приятелите му го съветваха и направиха беля. Царството се разпадна. Имайте добри съветници, ако искате бракът ви да бъде успешен. Това го казвам и на вас. Имайте добри съветници за брака. Защото има съветници, които ще кажат: о, да, проблеми имаш, напускай го! Има хора, които казват: о, не, напускай. Това не са добри съветници. Намерете си добри съветници. Нека хвалим Бог сега с една песен, може ли? Амин. Нека съпругата ми да вземе микрофона да пее "Велик си ти, чудеса извършващи". И всички заедно ще пееме. Нека да дадем слава на Бог. Нека се помоля само за нас. Нека само бомбоните в момента да спрат, само за да може да се фокусираме върху поклонение и след песента или към края на песента вече може да Няма
името на Исус декларирам свежест върху брака ти. Свежест върху семейството ти в името на Исус. В името на Исус покоряваме всеки демон, който иска да раздели семейството ти. Сега в името на Исус заповядвам на всеки демон на съблазън, на всеки дух на Изавел, който разцепва семейства, разделя бракове, проваля семейства в името на Исус. Да паднат сега в името на Исус Христос. Всеки, който се събра против брака ти и не от Бог, ще паднат пред теб в името на Исуса. Ще паднат пред теб в името на Исуса. Всяко скроено оръжие, което сега работи против брака ти, в името на Исус да бъде разрушено сега. В името на Исус. В името на Исус. В името на Исус. Декларирам свежо помазание. Свежо вино върху брака ви. Свежо вино върху брака ви. Не да бъде просто работа в брак, но да бъде наслада в брака в името на Исус. Всяка трудност в брака да напуска в името на Исус. Всеки проблем да огасне в името на Исус. Всяка планина, която се повдигна против брака ви, да бъде хвърлена в морето сега в името на Исус. Всяко проклятие върху брака ви декларирано, освободено в името на Исус е разрушено сега в името на Исуса Христа. Всяка магия, всяко чародейство, всяко заклинание за раздяла, за караници, за проблеми в брака ви, ги разрушаваме сега в името на Исуса. Шакара брака, закара брака, дали гада. Декларирам светлина върху брака ти, светлина върху децата ти, в името на Исус. Всяка тъмнина, всеки вид тъмнина върху брака ти, декларирано от демони, от хора, от чародеи, в името на Исус да отстъпва сега в името на Исус. В името на Исус. В името на Исус. Свежест, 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 свежест. Свежест, свежест, свежест. Свежест, свежест. Свежа любов. Свежа любов върху бракове декларирам. Свежо разбиране в името на Исус. Катала башаката. Декларирам заповядано духът на неразбиране да напусне брака ти сега в името на Исус. Декларирам духът на разбиране да дойде върху теб. Да има разбиране в дома в името на Исус. Декларирам мир върху бурята, който се повдигна срещу брака ти. Декларирам няма да има разводи. Няма да има разводи. Няма да има разводи. В името на Исус Христос. Татко, благодарим за Твоят мир. Благодарим за успеха, за по-добрият брак. Благодарим за помазанието върху брака ти. Благодарим Ти в името на Исус. Объркаността си тръгва. Объркаността си тръгва. Духът на объркане се тръгва. Се тръгва, тръгва си сега. В името на Исус. Духът на слабост и съблазън се тръгват сега. Каше келебре се кетала брако шетелева. Напусни мъжи и напусни жена му в името на Исус сега. Духът на съблазън напускай. Напускай! Сега в името на Исус. Вън! Катали сипна яраклозия. Шегле броско търо бразна зигле претива мана. Екзиле брокошката на браката на бахадираш. Декларирам в името на Исус освещение върху домовете им. Освещение. Тези демони, които живеят в домовете им, искат да развалят браковете им, семействата им. В името на Исус освещение върху тези домове. Свещение върху тези сгради в името на Исус. Халава шегле бребаска левроя. Екзиле брадор на кранда на башкатая. Декларирам бракът ти ще бъде по-силен и по-силен и по-силен. В името на Исус. За славата на Бога. За славата на Бога. За славата на Бога. В името на Исус Христос. В името на Исус Христос. Татко, ние ти даваме цялата слава. Даваме ти цялата почет. Благодарим ти, Господи, за това, което правиш в браковете ни. Благодарим ти за това, което правиш в семействата ни. Благодарим ти, Господи, за проклятия, които се счупват сега. Благодаря ти в името на Исус. Нека му дадем слава в името на Исус Христос. Вие сте благословени за благословени. Светете в името на Исус. Светете в името на Исус. Искаш да кажеш? Може да раздавате помощ. Може да се... Да, може. Искам да благодаря на Бога за наистина за тази радост. Имам внучи и дъщеря ми вчера родила. И се казва Сарая. Амин. Затова върши да в почет. Не, да коригираме.